И здравейте, чуе първо, весела Коледа, второ, да получите най-хубави подаръци и трето, нека да покупаме в Майнкрафт. Сега, където ме виждате, това е мултиплеер, нашия мултиплеер сървър, така да го нарека. Това как хубаво ми върви Майнкрафт. Преди като снимах направо се убивах. Направо, буквално. Това е нещо като, как да го кажа, като... И аз не знам, копах известно време до... сега ще ви покажа кой левел съм. До Y четвърти, до Y четвърти, така. Нека се качем догоре, да видите кой е горе. Всъщност голям апдейт направиха в Майнкрафта. Просто... Ах ти ужас е. Оп, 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 оп. Не. Задарена улица. Ап. Къде съм се качил там, бе? Мразя интерперите в такива помещения. Това като цяло е общата мина. Намерихме около 20, по-скоро 40 диаманта. Някои от тях ги използвах малко. Бронята ми е изцяло айрон. И просто имаме доста бийкани под водата. И те всичко ни дават това. Просто големи апдейти направиха на Майнкрафт и воденосът. Факт. Имаме един външен само. Ето го. А пак другите са долу. В смисъл, земята да има. И съм сам сървър. Така. Флинт, да. Долният чест просто е претъпкан от кабелстоун. Имам си запалка, имам си морковчета, да поспа малко и да се свършва. Цял, да, това е. Мисля да копам на другаде и... Цял, да. И ако е малък крипа, извинете, ето. Ето това не е двойния бикън, смисъл, отдолу е Отдолу е с диамант. Отдолу е с диаманти. Да го силя малко, да се каже. Аре бе. Ето къде си бил. Здрасти, приятел. Колко време не сме се виждали. От доста време не съм убивал чудовища. Аз съм 19 лева, супер. И мисля да копам пак в мината и ще се върна, ако намеря нещо интересно. Добре, намерих редстоун. Чакайте малко. Опа. Дали е осмичка? Осмичка. И аз пък това осмичка. Да, осмичка. Секунда. Тъй прави винаги с тези пространствата. За 2 минути ще покопам на камера, после ако намеря нещо. Още редстоун. Без кефа. Буквално съм пълен.
Оф, няма ли нещо интересно О, фак. Мразя търта. Пишете ми в коментарите как да намирам лесно диаманти. Защото трябва да се издължа на нашите. Трябва да се издължа на нашите за диаманти, защото въпреки че си бяха мои диаманти, пак трябва да им се оплаща. Файлно, значи аз си ги намерих всички диаманти, ама те вече почнаха да ме изнудват, че са нейни, в смисъл техните, и са ги копали. В смисъл, че те са ги копали просто. И сега ядосаха много, иначе има... Казаха, че ще ме изключат от сървъра, пък аз не искам да ме изключат от сървъра, защото просто аз съм... Как да го кажа... И тук, ето и цялото помещение, ето и от до съм пал, аз тук намерих всички диаманти. Не мога да повярвам, че бихка на още действа тук. Да. Къде няма дърт? 3, 4. Мисля да я поправя малко така минута. Не. Ето някакво мисля да разкрася. 1, 2, 3. Та пък и аз тая мина май трябваше да я копам още доста. Поне да го изравня. Добре, мисля да изравня, в смисъл да оставя само порчовете и на място. Първо да ви пожелая едно нещо, весели празници, да ви... такова... и това ще е единствения клип за днес. И ще се върна след малко, защото цяло май няма да ви е интересно. Ей, просто... Да го копам! Ето и цялото помещение просто. И ще се върна след кратка пауза. Поне за вас ще е кратка. И като цяло вече свърших с копането. Имам около почти пълен инвентар. Кабелстоун. Малко едно. И мисля някак да го направя и вместо Cobblestone да е... Как да го кажа? Такова. Какво да го направя? И така ще направя. Значи ще го направя извън кадър, ще го покажа и мисля те да свършат и така. И надявам се да ви хареса и до скоро. Не забравяйте да се сабскрайбнете. Това е. Така, както казах, ще го довърша, ще го покажа за малко и тъй. Променяме плана. Всичко ще е Cobblestone. Защото често ми е пълен, пак вижте колко Cobblestone ще има и още. Тъй, че променяме плана. Цялото ще е Cobblestone. Ама това още ли записвало бе? Аз мислях, че го сложих.